Камелия Тодорова е сред младите българи, които са учили в чужбина, но са избрали пътя обратно към родното си място. Завършила е специалността дигитални медии и информационни науки в университета в Глазго, Шотландия, и преди година и половина се е върнала в Стара Загора, за да живее и да работи в България. Образователната система според мен беше изключително стриктна, всичко беше много, много улеснено за нас. Казваха ни всичко, нямаше такива опашки като тук, голямо чакане, проблеми с лектори. Нашите лектори си бяха и наши приятели. Аз съм изключително доволна. Като техники имаха много добро оборудване. Първоначално даже спомням моята първа презентация. Бях малко стресната, защото не знаех кое точно дистанционно да взема, какво да направя. И съответно взех грешното и пуснах шторите, което беше малко комично, но е хубав спомен сега. Камелия сподели най-ценния спомен, който е запазила от Шотландия. Той е малко тъжен. Тогава наистина си беше тъжен, но вече ми е много ценен. Това беше първият ден, още когато отидох. Влезнах в общежитието, седнах на леглото и се разплаках. Искрено не знаех какво да правя. Излезнах в близкия парк да се разходя, загубих се два пъти. И пак съответно имах малко сцени и се обадих на моя приятелка, с която бяхме заминали заедно по абсолютна случайност. И тя беше в другия край на града. Глазго е най-големия град в Шотландия. И тя сама тръгна, без да знае къде отива, и 3 часа по-късно дойде при мен. И това за мен е много ценно и абсолютно закрепи нашето приятелство и го направи още по-силно. Така че това ми е най-любимия спомен. Искрено и благодаря. Значеше много за мен. Носталгията по семейството, близките и приятелите връща Камелия обратно към Стара Загора след завършване на университета. Когато бях там, много ми липсваше България и никога не съм искала да живея в чужбина. Искам просто да пътувам и винаги да се връщам тук. Има една липса в сърцето ти, семейството ти липсва, всичко ти липсва тук. Друго си е, когато си у дома. Камелия е категорична, че когато човек е амбициозен, перспектива за развитие винаги има. Зависи от нагласа на човек, зависи човек какво иска, всичко може да го задържи. Има, както тук има неща, които не ни харесват, там и в чужбина ги има. Някои хора казват, че в чужбина е прекрасно, но не е така, насякъде има и лошо и хубаво. Зависи човек какво избере. Може да го задържат роднините, природата, всичко. Можеш да си намериш много хубава работа тук. Когато се върнах, мама ми показа един много голям списък с web студия в Стара Загора и те са много. И аз бях много щастлива да го видя. Има много големи професионалисти, а и това е работа, която може да се работи дистанционно. Не е нужно клиенти да са само от областта, може да са от цял свят, което го прави още по-интересно и хубаво. Камелия Тодорова сподели, че се гордее с приятелите си, които все още са зад граница, защото повечето са постигнали големи успехи и ги очаква да се върнат в България.